В сградата на Министерски съвет се проведе двустранна среща на министър-председателя Бойко Борисов и председателят на Европейския парламент Антонио Таяни. Двамата обсъдиха задачите и отговорностите по време на българското председателство на съвета на Европейския съюз, ключови теми за бъдещето на Европа, както и европейската перспектива и свързаността на държавите от Западните Балкани. България е една от държавите, която успя да направи разлика от това да е във Варшавския договор и съвета за икономическа взаимопомощ. След това да стане член на Европейския съюз. Това беше един осъзнат избор, заяви премиерът Бойко Борисов по време на срещата си с председателят на Европейския парламент Антонио Таяни. Чуха се много мнения, декларираха се много политики, но мисля, че в всеки един момент българското председателство може да отговори на предизвикателствата и аз специално съм удовлетворен от това, което с колегите от Европарламент имахме възможност да представим не само като програма, приоритети, но и тревоги и съответно варианти, по които да можем да се справим с различните кризи. По време на срещата беше засегната и темата за миграцията и взаимоотношенията с Турция, като Борис обяви, че мненията на българското правителство и Европейския съюз съвпадат напълно. Споразумението с турската страна трябва да се спазва, защото над 3 милиона мигранти, разположени на турска територия, трябва да останат там, далеч от територията на Европа и Европейския съюз. Това, което е безспорно и отстояваме в Европейския съвет, е, че споразумението с Турция за мигранти, за тези над 3 милиона, които стоят там, трябва да се спазва. Трябва да се продължи и колкото и да ни струва, тези хора да стоят извън границата на Европейския съюз. На свой ред Антонио Таяни заяви, че по отношение на Балканите и Турция, България и Борисов играят много важна роля. Според Таяни, Балканския регион може да бъде полезен за целия Европейски съюз.